Община Варна приключва работа по проекта „Система за управление на мобилността за Югоизточна Европа“. Това е заключителната конференция по проекта за градска мобилност, един от първите проекти на Община Варна. Международни проекти директно към Европейската комисия с партньори от Гърция, от Италия, от Австрия, от Сърбия, от Хърватия, от Румъния. Общата стойност на проекта е 1 милион 400 хиляди евро. 101 хиляди от тях са за Варна, като 15% са национално финансиране от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Един от основните резултати на проекта е откриването на Центъра за мобилност. Първият от своя род в страната, който ще дава информация на жителите, на гостите от града за всички видове транспортни услуги. Ще има по-късно възможност за правене на резервации на онлайн, продажба на билети. Най-важното е изработването на плана за управление на мобилността в Община Варна, подчерта Петър Радушев. Целта е да се решат проблемите с трафика в града и да се създаде устойчива транспортна система.